Здравейте хора, днеска ще снимаме една много страшна игра. Тази игра направо ще ви побърка. Ако искате още такива страшни видеа в Roblox, абонирайте за канала и нека това видео да направим 200 лайка. Сега да намерим играта. Играта е много страшна, много е крипи, за това че този клип направо ще ни изтръпни кожите направо. Така, влизаме в играта. Чакаме да зареди. Тази игра е адски много страшна. Затова се абонирайте за канала. Ако искате още такива видеа, ми пишете в коментарите. Сега ще видим дали да зареди или не, защото и малко интернетът ми е скапан. Така че влизаме в играта. Давайте! Вече сме в играта! Мале! Чакай. Сега ще замаля звука да ме чувате малко по-добре, защото тук играта е много силен звука. Сега отиваме да намерим подходящо място за игра. Ама тази дали е правилната игра? Ето я хора, почваме! Сега ще играем сами. Ето, едно момиче влезе с нас. Сега чакаме още няколко хора да влязат с нас, тук ще играем по трима. Абе, не, що излезе, що? Давайте, влизаме в играта, очаквайте, много страшно ще бъде. Направо ще ни изкарат тръпките от тая игра. Това момиче просто ще ни изкара ангелите. Направо ще ни изкара акълите. Така че се абонирайте за канала, ако искате още такива крипи видеа да правя на Roblox страшни видеа. Абонирайте се за каналът ми. Сега почваме играта. Сега да видим. О май гад! Хора, къде сме? Къде сме? О май гад! Хора, тази игра направо ще ни изкара кълите, казвам ви. Чай. Ще ни изкара ангелите, ангелите ще ни изкара. Хора, почвам да се плаша. О май гад! О! Какво е това око? О! Лампите! Лампите пресветнаха! О! О май гад! Лампите пресветнаха, хора, видяхте ли? Лампите! Лампите пресветнаха! Къде отиде момичето? Хора, почвам да се боя. Почвам да се боя. Още едно око! What the fuck? О! О май гад! Ръце! Кървави! Хора, виждате ли кървави ръце? Чува се нещо! Хора, тази игра е много страшна! О! Лампите! Хора, почвам да се притеснявам. Хора, влязох тук в шкафчето, ама не знам какво ще стане. Просто тази игра е много крипи. Абонирайте се за канала, ако искате още такива видеа да правя.
Абонирайте се! Направо тази игра много е крипи. Не знам дали и вие сте играли, ама тая игра ще ми изкара ангелите просто. Видяхте ли уния червени ръце? Направо си бал майката. Не! Не! О май гад! Какво е това, бе? Как... Какво беше това? Какво беше това? Хора, какво беше това? Червена светлина беше! Какво беше това? Стреснах се! Не! Не! Моята опонентка умря! Какво е това чудо? О май гад! О! Какво беше това, бе? Хора, тази игра е много страшна. Ходим по злия коридор. Ако сте играли, пишете ми какво трябва да правя тука. Окото ни гледа. Окото ни гледа. О мага, окото ни гледа. Ходим по страшния коридор. По страшния коридор ходим. О мага. О мага. О май гад. Какво е това? Защо това око ни гледа? Тука коридорите бая са опасни. Чувам звук. Звук чувам. Тук обикаляме на едно също място. Хора, абонирайте се, ако искате още такива видеа. Моля ви се. Лампите! Лампите пресветнаха! Хора, сега ще се скрия шкафчето. О! Ето го! Идва! О май гад, какво се случва? Какво се случва? О май гад! Какъв е този звук, хора? Крием се от това нещо, що ще ни изяде. Ще ни изяде просто. Току-що наближи. Отива си, хора. Не искам да го виждам, много е крипи. Крипи е, хора. Пазете се от това нещо. Какво стана? Сега ходим по следния коридор. Лампите пак пресветнат. Аз стига, бе, бате! Пак ли той ще дойде? Хора, напрежението много е жестоко. Направо се напрягам. Само по едно също място ходим. Защо? Защо ходим само по едно също място? Някой да напише в коментарите. Къде? Някой не следи? Някой не следи, хора, някой не следи. Трябва да бягаме. Някой не следи.
Защо не мога да си оправя това? Защо не мога да се обърна? Какво става тук, е? Хора, какво става? Какво става в тази игра? Да не е някакъв... О май гад! Ето го, идва! Идва го! Идва! Не! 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 О май гад! О май гад, какво стана? Хора, видяхте ли го? Хора, видяхте ли го? О май гад! Стреснах се! О! Ако искате още такива видеа, се абонирате за канала. О, видяхте ли го? Нека да съберем 20 лайка на това видео. Ако сте харесали, абонирайте се за канала. Напрегнах се, хора, тази игра е адски крипи. Абонирайте се за канала, моля ви се. Абонирайте се, ако искате още такива видеа да правим и пишете долу в коментарите.